Миналата седмица президентът на Европейската централна банка Марио Драги открехна портите към нови финансови инжекции за еврозоната. Количествените улеснения винаги се смятаха за нещо извън от обсега на мандата на Европейската централна банка, но Драги, заедно с 24 членния борд на ЕЦБ, включващ и германската Бундесбанк, обещаха допълнителни нетрадиционни инструменти да бъдат използвани, ако е необходимо. Каква ще бъде промяната? Страхът от дефлация остава основен. Повишението на цените в еврозоната се е забавило с 0,5% за една година. Толкова ниска инфлация не е виждана от времето на глобалната финансова криза, когато икономиката беше в рецесия. Днес, въпреки че икономиките в Европа се възстановяват, плащането на дълга и ниското търсене оказват натиск на цените надолу. Това не е нещо често срещано след спукването на балона на дълговете. В Япония, например, трябваше да минат 20 години преди дефлацията да достигне такива нива и то с помощта на нетрадиционни финансови инжекции. Въпреки това, с лихвени нива от 0,25% няма особено голямо място за действие. Дори и да имаше вариант за сваляне лихвата по депозитите, която в момента е 0%, и таксуване на комерциалните банки само за да държат парите си в ЕЦБ, ефектът върху кеша в икономиката пак щеше да е вероятно много малък. Тогава какви са опциите пред Европейската централна банка? Една от дилемите пред Драги е, че повечето централни банки предприемат количествени улеснения, изкупувайки бондовете на собствените си правителства. Но ЕЦБ оперира с повече от едно правителство, всъщност с около 18. Тогава чии бондове да изкупи? Ако, например, на случайен принцип реши да изкупува испански бондове, тогава може да бъде обвинена, че спонсорира отделни държави, нещо, което ЕЦБ неведнъж е казвала, че не прави. Единствената причина, поради която може да предприеме такива действия, ако има чувствителни сътресения в пазара на облигациите в някои от страните, и то, ако тази страна е поставена в спасителна програма и е под наблюдение от редица европейски институции, както и от Международният валутен фонд. Въпреки това, ЕЦБ е вливала кеш до сега на случайен принцип и е предлагала неограничени пари при ниска лихва, които да могат да бъдат наемани от банките. Дългосрочните програми за рефинансиране спряха инжектирането на близо 1 трилион евро в икономиките от еврозоната. Проблемът бе, че минавайки през банките, парите не стигаха до истинската икономика, се използваха по-скоро за възстановяване на баланса на самите банки. Въпреки че този вид програми целяха да подпомогнат ликвидността на банките, все пак очакванията бяха да се повиши отдаването и на кредити. И така, чии бондове да изкупува ЕЦБ? Предложението от професорът в Харвард Мартин Фелдштайн беше, примерно, за изкупуване на микс или кошници от облигации в зависимост от тяхната тежест спрямо брутния вътрешен продукт на еврозоната. Кой внася най-много в брутния вътрешен продукт обаче на еврозоната? Германия и Франция внасят половината от него, а заедно с Италия и Испания делът на тези четири страни около 3/4. Следователно, според предложението, ЕЦБ ще изкупува основно облигации на тези четири държави, а за останалите, в зависимост от тежестта им в икономически план. Това може да намали влиянието върху селективното купуване на ЕЦБ на пазара на облигации и по този начин да запази политиката си да не финансира отделни правителства. Рискът от дефлация обаче променя контекста. По тази причина Европейската централна банка може да посегне към разнообразяване на количествените улеснения, въпреки че най-вероятно по това ще има и много допълнителни дискусии. Ако го направи, тогава ерата на евтините пари може и да продължи, въпреки засилващата се съпротива на Фед.